криза в Гърмен и криза в здравеопазването. Личните лекари на път да изчезнат, а парите за здраве, консултации и изследвания да стават все по-малко. Според джипитата, за да се гарантира качествено лечение, държавата трябва да осигури още поне 30 милиона лева, но дори това да стане, проблемите в сферата няма да изчезнат. След 10 години няма да има кой да ни лекува. Повечето от личните лекари са в предпенсионна възраст. В момента едва 33 на 100 са под 50 години. А нова смяна не се задава. Да й дадеш няколко залъка преди да дойдеш при мен. Всеки ден през кабинета на доктор Николай Колев минават десетки пациенти. И така вече 15 години. И ако сега е на 47 и влиза в графата млади лични лекари, то само след няколко години ще бъде поредният лекар-пенсионер. Просто натоварването е доста голямо и те затова младите колеги избягват да стават общо практикуващи лекари. Има обаче и такива, които желаят да бъдат лични лекари. И макар и единици, оказва се, места за тях няма, тъй като и пари няма. Ние намаляваме по едни или други причини, включително и умиране. А в същото време се затваря вратата за специализация. Ще стигнем до там, че пациента като влезе, ще трябва той да лекува лекаря, а не лекаря него. И още проблеми. Ограниченият брой направления за пациентите. Затова и Весела избира да си плати преглед или изследване вместо да чака. Не ми се чака за направление и не е сигурно дали въобще ще получа. След като няма направление, достатъчно те трябва да си бръкнат в джоба. Последно ме губиха миналата година за 170 лева. Ще има ли кой да ни лекува след няколко години и на кого ще доверим здравето си е проблем, с който ще трябва да се заемат институциите. А до тогава надеждите на пациентите у нас са просто да не се разболяват. За новините на Нова, Кремена Тодорова.